Здравейте, драги зрители и добре дошли в предаването Говорят акционерите на Исторически парк. В днешния епизод ни гостуват още двама съдружници в проекта. Това са Стоян Йорданов и Спирко Лазаровски. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Добре заварили. Както вече знаете, ако сте гледали някои от предишните ни предавания, ще поговорим с тях за участието им в самия проект, за това как виждат самото си участие, дали са доволни, дали не са доволни, ако са доволни, защо, ако не са, защо. Ще поговорим за всичко, което така е свързано с проекта. Наскоро имахме тази седмица, дори всички съдружници имаше среща на акционерите. Неофициално, но все пак имаше доста присъстващи акционери. Обсъдиха се интересни неща и така ще си поговорим цялостно за проекта, така че ако ви интересува нещо вас като зрители, може да задавате въпроси в чата на предаването. Ще се радваме да отговорим. И така, нека първо да започнем с едно кратко представяне на всеки един от вас. Може ли да споделите накратко как се казвате, то ние вече го казахме, по-скоро на колко сте, откъде сте, с какво се занимавате, как станахте съдружници в проекта и така. Искаш, Спирко, започни ти. Добре. Здравейте отново. Казвам се Спирко Лазаровски и съм роден в Скопие, днешна Северна Македония. На 43 години съм, имам две деца, които са българчета, от майка българка и живея и работя от 2003 година в България. И имам също българско гражданство с цел да мога да работя легално в България. Да. Занимавам се, иначе съм част от гражданско общество, което се занимава с развитие на индивидуално и колективно ниво за всички хора в страната и така и за нематериалната част за развитие и така нататък. Супер. Добре. Така, добър вечер и от мене. Благодаря за поканата да разкажа за моето участие в Исторически парк и проектите на парка. Казвам се Стоян Йорданов, на 41 години съм, роден съм в Крумовград, от много време не живея там. Последните 15-16 години живях в Западна Европа в различни държави, Германия, Белгия, после пак Германия, Италия и преди около 2 години се прибрах в България, като да кажем процент от решението ми за това да се прибера в България беше и дейността на Исторически парк, хората в Исторически парк и така нататък. Това, с което се занимавам, аз съм учен в областта на физиката, като съм специализирал оптика и лазери и към днешна дата работя в Българска академия на науките. Супер. Много интересни неща. Ти каза, че така доста си пътувал и се обикалял. И интересно нещо каза, че една от причините да се прибереш е проекта така Исторически парк и нещата, които се правят около него. Защо? Да кажем, че това, което вие правите и Велин прави, като основоположник на всичко, е наистина на много високо ниво и много нужно. Може да кажем ние, защото и ти си съдружник, ти си участник в целия. Аз да кажем, че с единия крак някакси негласно, нетленно присъствам в това малко или много, защото това, което правите, начина по който го правите, ми допада, съвпада много и с моите виждания. Да кажем, това, което Ивелин има като мислене, като човек и предприемач, съвпада на едно 80, да не кажам 90% с това и как аз мисля. Тоест, това, което той прави, начина по който го прави и го мисли, е резонирал с моя начин на мислене и не на последно място, аз съм научил много неща от него, от вас, за това как се правят разни неща в бизнеса. Вдъхновявал съм се от проекта, дори в един момент и да го кажем така, и аз реших да се захвана с управлението на дадено село. Да, супер. Така че ако е интересно, някой път може да ме поканите и може да говорим и на такава тема. Нека така започнахме интересно. Можеш ли да кажеш какво те мотивира изначално да се включиш в самия проект като съдружник? Беше много интересно начин. В един момент, защото аз научих за вас преди да се запозная с
Ивелин и хората там и в един момент така за някакви мои проекти реших да се свържа с него, деца вика да даде едно рамо, ако може. Да. И в един момент, когато се прибрах в България, при едно мое прибиране в България, нали, отидох във Варна, една моя позната познаваше един от вашите хора, който нали, с негова помощ ми насрочи среща с Ивелин. И интересното беше, че нали, той е много заед човек. И докато чакахме, вика, искаше да ти покажа исторически парк, аз викам, да, ще се радвам да го видя. И така си говорихме по пътя, нали, разказваше интересни неща, разказваше мотивацията, нали, заради която го прави. И наистина много се впечатлих от мотивацията. Той каза, нали, в Библията е написано и така нататък, че 10% от нашия доход или енергия, време е хубаво да отделяме за общите неща. И аз викам, за България си е направил 30%, ако ме питате мене, защото нали, състоянието, в което се намира, изисква много повече енергия, време, средства, за да я оправяме, деца вика. И показвам исторически парк, изключително много ми хареса. Видях, че това са хора, които нали, действат, има нещо реално направено и това начина на мислене, мотивацията, вече познайки Ивелин, това, което нали, говорих с него, който и тук го споменах като начин на мислене на хората, ме впечатли. И той каза нещо много интересно. Вика, каквото и да става, ако трябва, ние ще, и в един момент, ако се случи да няма пари по някаква причина, ние ще редим тухлите и камъните. И това също много ме впечатли. Тоест, това са истински нали, борбени хора, които искат да го направят това нещо, независимо от трудностите. Така че нали, тези неща много натежаха. Това те мотивира. Да. Спирко, при теб, какво те мотивира да станеш съдружник в самия проект? Значи, аз съм съдружник доста отдавна, от 2015-2016 година в самия проект. И първоначално, нали, мога да отговоря и от материалната част и от нематериалната. Да. Мотивацията ми е свързана, нали, материалната част с пари. И си имам финансов план, който го следвам. И според самия финансов план видях, че това е добра възможност, дългосрочна, нали, 20-30 години, която може да подсигури едни други, как да кажа, етапи от моя живот. Да. Нематериалната част беше свързана с това, че самия проект и визия, и идея за подобряване на средата на самите хора, развитие, това също ми допадна като цяло и затова реших да се включа в самия проект. Отделно ми беше, колкото и да звучи налудничево, самия каталог и самата визуализация на проекта, как е създаден и колко време е работена по него. И видях, че това е много мащабен проект, много смела и дръзка идея и това също ме привлече, нали, да се включа към даден екип. Но аз имам и друга история, която така по-далечна от преди 2012-2013 година. Моя приятелка тогава беше клиент на Together България, които са нали, хората, които развиват проекта, като подизпълнители също. И видях, че са коректни спрямо нея и това ми даде също така доверие да инвестирам с мои лични средства в самия проект. Супер. А какво според вас прави самият проект така уникален, така че да заслужи вашето доверие да се включите още в началото? Който иска нека. Да започна с какво го прави уникален. Всеки проект го прави уникален визията му плюс хората. Нали, защото без хората няма как да стане. Само на визия не става. И тук нали, за първ път се прави проект, който да представя така историята на нашия регион по такъв интересен начин, мащабен начин. Даже се надявам в бъдеще вие да направите цялото село като исторически парк. Примерно една така крепостна стена може да поставите около селото, да има кварталчета. Така че частно село. Така че един човек да отиде да може да се потопи в това нещо и наистина да изживее различните там исторически епохи по интересен начин. Да. Така че тук имаме нали, интересно като характер на проекта, като мащаб е интересен, също като тема на проекта. Нали, нашата история в последните години се наблюдава нали, засилен интерес към нея и той може на вълната на този засилен интерес
първо в България, се надявам по-късно и в света, да по интересен начин, нали, като бизнес част да успее да привлече и да промени даден регион, държава, да привлече вниманието върху нейната история и така нататък. Да не говорим, нали, то може да се говори толкова много, нали, за ефектите и вторичните на исторически парк, че аз не знам дали ще не стигне не едно, 10 предавания, нали, за образователния ефект, за това, че създава общност и среда от хора, не само в селото, но и в България. Тоест, това ще има, нали, как да кажа, този проект за мен, нали, ако дай Боже, даже продължаваме без да се притесняваме от трудностите, ще оттекне в вечността според мен. Да. Защото покрай него се зачекват много важни неща и се създава тази общност, която, нали, може да е тласък в развитието на България, да не кажем на света. Супер, много интересно. Добре. Какви така бяха очакванията ви за възвръщаемост? Имахте ли някакви очаквания чисто за финансова възвръщаемост, включвайки се в проекта? И доколко тези очаквания са удовлетворени? Дали това, което сте си представяли в началото се е реализирало или не? Ако не, защо? И също така, обещавано ли ви е, че включвайки се в проекта, че за определен период от време ще има някаква възвръщаемост и така нататък? Сега няма никакви обещания, нали, за пари, за възвръщаемост, за такива неща, но Има проекти. Да, има и със всеки ден съм убеден, че този проект ще е работещ в дългосрочен план, защото той има конкурентно предимство, което го няма в целия свят. И то е, че там е пресъздадена една от всичките епохи, а именно тракийската епоха, която е много интересна на западните и на останалия свят, на американци, на японци. Пък ние тук не се опитваме да я развиваме. И това за мен е едно от нещата. Да не говоря, че има и други епохи, които са били пак тук от византийска епоха, от римската епоха по нашите земи, които ще се пресъздадат, но и да остане до този етап, в който са направени всичките епохи. Аз съм убеден, че ако си организираме, ние няма какво да измисляме, какво да правиме, а само трябва да се организираме и да привлечеме туристи заедно с помощта на Министерството на културата и самия народ да може така в дългосрочен план, защото то не е само да ги привлечеме хората и да ги запознаем с дадената епоха и другите, които ги има в самия исторически парк, а именно и другото, това, което да се връщат отново и отново. Да. При мен това, което имам спомен, нали, такъв по-смътен е, да, има нали, проекта си има бизнес план, там си има някакви проекции, както, нали, казахте. И сега лично аз съм си представил, като съм говорил, нали, с човека, който, нали, ме е свързал и така нататък, ми е предлагал да инвестирам. Нали, там се знаеше, че инвестиции в такъв проект, който те първа се строи от нищото, няма как да има възвръщаемост веднага. Така че аз най-малкото не съм очаквал възвръщаемост веднага, каквото и да значи това. Да. Като време съм си го представил, нали, в идеалния вариант, примерно от момента на отварянето до момента може би на някаква възвръщаемост да е минимум 5 години. Да. Ама дали ще е толкова или не, нали, трудно да се каже, но най-важното, нали, за всеки един проект, включително на историческия парк, е да има развитие. Тоест всяка изминала година да върви нагоре, да се довърши, нали, да се довършат отделните там епохи, селото, структурите, другите. Тоест това е, за да има възвръщаемост, трябва да има, нали, реализация на нещо, възходяща реализация на нещо. И това, нали, което ми харесва, е, че всяка година виждам нови неща, развитие има и така нататък. И в един момент вече зависи от броя на посетителите, нали, това ще даде някаква, нали, ще даде съответната възвръщаемост. Колкото повече успеем да привлечеме, толкова по-добре. И тук, нали, какво може да се каже, с това последните години с тези, с тези спънки, които се правят на проекта, медийни атаки и така нататък, нали, всъщност допринасят за обратното. Да. Един проект, нали, България има проект от уникален мащаб. На уникалната им може да играе огромна роля, нали, за държавата. Да не кажам, нали, ако не си пречим един на друг в България, там и политически лица се синхронизира с предприемачите в държавата и така нататък местна власт, за да действат,
ами мога да направим България свръхбогата държава, ние имаме потенциал брутният ни вътрешен продукт да се увеличи лесно 2-3 пъти, само ако не си пречим. Ако си помагаме, може би 10 пъти може да се увеличи. Точно така. Така че нещата са, нали, не зависи всичко от исторически парк, не зависи всичко от нас, защото просто в такова голямо нещо участват много, дали пряко или непряко, участват, нали, много механизми, много институции и така нататък. Това е една навързана схема. Ако нещо там някой, нали, не си свърши работата, автоматично, нали, това ще повлияе и на нас. И за съжаление виждаме точно това, неразбиране за това, че всъщност вместо да се използва един такъв проект, за да може България да върви напред, то му се пречи, оттам аз не виждам, честно казвам, не мога да разбера тия хора с това мисля. Нали, нямат си друга работа ли? Инвестирайте в този проект и вие ще имате участие. Не искате ли след 10-20 години нещото като, нали, като порасне, тръгне, вие да кажете, и аз участвах в този проект, и аз помогнах, участвах в тази общност. Да. Каква е файлата? По-скоро, вместо да пречете, елате, помагайте, участвайте. Да. Ами това е доста дълбока тема, която някой засегнем, ще ни отнеме много време, но явно виждаме, че държавата ни има много какво да се работи цялостно, така че съгласен съм с нещата, които вие казвате. Имам един въпрос от зрител. Какво мислите за статиите и разследванията на уж журналистите списани лоши неща за исторически парк? Ами, статиите ние не може да ги коментираме, нито аз съм човек, който да ги критикува или да ги съди самите статии. Просто така си работи в днешно време журналистиката, която е версия 2.0, а именно версията след епохата на интернета. Да. И всеки вече втори човек в интернет, който има социален профил, е журналист и той може да влияе по какъвто си иска начин в интернет пространството. И вече неговите последователи, зрители, фенови, те си имат право да коментират и да няма какво да кажа аз лично по тази тема. Всеки има право свободата. Както се казва, че човешката, т.е. социалното пространство е неограничено и всеки може вътре да си прави каквото си иска. Демокрация сме. Демокрация цари от всекъде, а който може да обясни, да дойде да заповяда. Ти какво мислиш? Ами да подхвана от това, което каза той, нали, накрая. Да, демокрация сме, свободни сме, може да критикувате, може да не сте съгласни, но, нали, важно е, ако човек търси някаква истина, поне да отиде да се запознае на място с проекта, с хората. Деца вика, аз мога да ви съдействам, ако имате нужда. И тогава, нали, писаха и правяха видеа, са отишли да се запознаят, но това са убедени, предполагам. Това не пречи да имат друго мнение. Намери се на преднамерено, нали, защото какво не им е харесало. И до сега не мога да разбера, защото се говорят неща, исторически парк е пирамида, Ивелин не знам какъв бил мошеник. Дай Боже, всяка държава да има мошеникът Ивелин, дето със собствени средства оправя населено място, дигнал го е на крака, прави огромен проект, нали, дай Боже да се развие и да продължи ще изиграе огромна роля за региона, за България. И какво да кажа, значи, дай Боже да има повече такива мошеници като Ивелин, като вас, че да се случи нещо положително в тази държава, защото тук нещата станаха наобратно. Разбирате, значи появява се някой, който иска да направи нещо смислено и го прави, не само да го казва. И го прави, те почват да го мразят, да му пречат и продължават, какво да им кажа, продължайте в същия дух, щом така мислите, продължайте, правите безплатна реклама на проекта и така нататък. Но в един момент, нали, трябва да добавим, че в крайна сметка всеки, нали, може да си казва каквото си иска, но в един момент, нали, ние решихме, акционерите, че трябва на някои хора поне, да им се търси някаква отговорност за клеветите и глупостите, които говорят. Така че, нали, хубаво е да се внимава какво се говори, поне от тези, които са публични личности и така нататък. Защото, нали, тяхното мнение наистина може да повлияе в негативна посока. Да. И после те питат за възвръщаемост. Как да имам възвръщаемост, като ти се изсипи цялата тази злъч и омраза и не знам още какво. И ти всъщност пречиш на един проект по този начин. То, за да има възвръщаемост, нали, не знам дали хората са запознати с инвестирането, но примерно да вземем PayPal и някакви такива компании, Amazon. Значи тия компании, примерно PayPal, 10 години е бил на загуба. Amazon 20 години е бил на загуба. Пирамида. Защото тези проекти, пирамида, тези проекти в началото са наблягали на нарастването, бързо да се развият, да се вземат пазар. И не са мислили толкова за инвестиране, това да се реализира, да се мащабира. Същото е и с исторически парк. Ние искаме този проект възможно
най-бързо да се изгради. Докато се изгражда, няма да има възвръщаемост. Това е проект от нулата, голям, труден, така че е напълно нормално, нали? Защото който казва, защото ме питат и близки, примерно. Нали, аз тук трябва да кажа, че самите моите близки или приятели, те самите гледат с някакво скептично, не толкова заради исторически парк, а въобще на инвестиране в билото в България. Защото са дали по медии, дали по новини, тая негативна среда. А как им се отразяват тези негативни статии, видеа и всичко, което се е сипало в 2019? На някой аз им казвам, нали, това са глупости, които се пишат, нали, други... И на вас как ви се отразява? Други вярват, за мен е направо смехотворно. Нали, аз мога само да се смея на глупостите, които се пишат. Нали, защото това са пишат от хора или преднамерено го правят, или въобще не са запознати за какво и да речи. Не са питали, просто някой си написал някой, те го емкат, защото нямат си друга работа какво да правят, освен да пишат в интернет глупости. И така се завърта някаква, нали. И защото хората, значи, другото, което го има, нали, вече тук не трябва да го забравяме, че нали, хората в България много са лъгани и само малко им трябва да им подадеш, че някой е мошенник и оттам нататък са лавината тръгва, ти не мога да я спреш. Дали е така или не? Така, това че, е по-интересно, така че ние сме... някой направи нещо. Да. Тук като отвориш интернет пространството, то постоянно е залято с всеки негативни неща, черни неща, които привличат не само исторически парк да има, нали, черен пиар или да пишат глупости за него с цел, нали, привличане, но вече тук зависи от самия потребител, който той дали ще иска да влиза в интернет и ако влиза в интернет, какво ще гледа. Дали ще си подбира информацията, дали ще си има вътрешен филтър да гледа, и за да не му въздейства, защото естествено информацията, каквато и да е, тя ти въздейства, искаш, не искаш. Но тук трябва вече интелигентност на самите хора, които ползват и А на вас лично, Стоян каза, той го приема... Само да довърша нещо тук. Да. Аз предлагам медиите или тези хора, които нали, много така говорят против проекта, айде да направим обратното. Кажете нещо положително, казвайте положителни неща и да видим дали няма да се получи много по-добър резултат, отколкото ако говорите отрицателни неща. Какво ще да стане, ако медиите в България, вместо да търсят подволата или да говорят вредни кипери, помогнат на този проект, рекламират го, нямаше ли да сме много по-напред, примерно. Да, уточним, че реално доводите на хората, които пишат негативно за исторически парк е, че те го правят за да защитят акционери. Вас, всеки един, който е вложил, нас, които сме вложили, нали, че сме измамени, че сме подлъгани. Ама аз пак не разбирам, къде е измамата? Да кажат да защитят евентуални бъдещи инвеститори в някакви проекти, които се правят от екипа. Или дори които се правят като цяло. Инвестиционни по подобен начин. Така че това е довода. Реално те защитават вас. Вие чувствате да имате нужда да ви защитават. Тази защита води до това, че те всъщност Чувствате ли си измамени, че трябва да ви защитават? Аз се чувствам измамени от тях, не от проекта. Защото те по този начин с тези си действия и изказвания вредят на проекта, оттам вредят на акционерите. И аз ако търся някакви мои права, ще ги търся от тях, не от проекта и хората, които движат проекта. Да. Пълна глупост е ти да изсипваш всичко това върху такъв проект, хубав проект и после да казваш аз защитавам инвеститорите. Как точно ме защитавате? Аз примерно някой казва нещо за някой си и примерно аз да отида да кажа за вас пред хората, които работят във вашата фирма, колко лошо сте вие и за да мога аз да защитя фирмата от вас. Как ще се почувствате, примерно? Нали? Същото е и тук. Вие ме защитавате мене, казвайки колко лош е проект, в който аз съм инвестирал. И аз съм решил да инвестирам. Смога се да поема риска. Довода е, че си бил подлъган. Ти нямаш глава на работа. Първо съм поел риска да участвам в такъв проект, който нали, е труден, не се знае ще успее или няма ли да успее. Отгоре на всичко те идват и на върха на това почват да те сипват глупостите, как те ме защитават. Добре, защитайте ме, казвайки, ако вие ще ме защитите, ако казвате колко хубав е проекта. Нали, ако искате да защитите нещо реална защита, не някаква мнима или да си оправдаете действията, защитавайте и казвайте хубави неща за проекта. Така ще ме защитите, наистина. Да. Не само на приказки. Да, те се опитват. Един от доводите също, извинявай, че те прекъсвам, Спирко, е, че хората са карани да теглят кредити, за да инвестират. Някой карал ли ви да теглите кредит, за да инвестирате в проекта или подобни проекти? Аз отговорих на този един от известните журналисти. Имахме една пресконференция там. Викам, не съм теглил кредит. Той благодаря за отговора и това беше.
Има хора, които не са теглили кредити, са инвестирали. Но и да изтеглиш кредити, да инвестираш, ти си имаш глава на раменете. Ти отиваш и съзнателно го правиш. Никой не може да те фане за ръка или на конците, както сте дръпал кукловода и да ходиш да си издръпваш кредита. Това не става. Ти си поемаш риск. Това... Все пак тук отново това са хора, дето не разбират как се прави бизнес и предприемачество. Ами, как да човек да направи нещо по-голямо, бизнес или предприемачество, ако не намери пари от някой? Или трябва да са инвеститори, или трябва да е кредит. Нали, има си... Нали, може да се правят неща с заемен капитал. Аз правя неща с заемен капитал. Една част съм ги инвестирал при вас, друга част съм си ги инвестирал в собствени проекти, но аз съм си калкулирал риска. Да. Така че това си е лично мое решение. А някой карал ли те да го правиш? Никой не може да ме накара Никой не може да накара човек да направи нищо. Нали? Човек трябва да си го реши. Претегля плюсове и минуси и решава. Но аз бих казал следното. Трябва да съм луд да не инвестирам в исторически парк. Нали? В смисъл, че това е проект, който нали, е свръхинтересен, заслужава си риска. В такъв смисъл, нали, го казвам. Да. Добре, тук ще е интересно ти да споделиш, понеже каза, че така доста си пътувал, учен си и така виждаш някои неща, които искаш да приложиш. Можеш ли да споделиш според теб какъв е потенциала на проекта, сравнявайки това, че си бил в много различни страни, нали, в чужбина и имаш някакъв поглед над как са структурирани, как е структуриран туризма там? Това, което мога да кажа, че наистина на много места по света, в смисъл има интересни места за посещение по света. Било то на историческа тематика, било то природни феномени и така нататък. И нали, много е трудно да се конкурираш с тях, освен ако не направиш нещо наистина уникално. И тук вече нали, е интересно за исторически парки, че нали, е първото място в света, което на такъв мащаб представя историята и то не само нали, нашата. Ние сме на кръстопът на много народи, съответно представя една история, поне направо казвам европейската, нали, защото съчетава много епохи, по интересен начин, да ангажира хората. И не само това, ти отиваш на такова място и като отидеш на такова място, нали, ти ще искаш да отидеш да видиш и оригиналите, да видиш и други места. Така че исторически парк би играл ролята и като катализатор. Затова хората да се интересуват от някакъв по-такъв културен туризъм, да го кажем, който не е различен от ядене, пиене и веселене, примерно, нали, безмозъчно, ами да научат и нещо ново. Да. Така че бих казал, нали, това нас слага на някаква карта на туризма, която нали, иначе би било трудно да се разви, понеже в България имаме много потенциал, но просто не го развиваме. Не го развиваме. Аз казвам така, ние сме свръхбогата държава, газиме в злато, просто трябва да се присъединим и ще го имаме, но трябва да си направим труда, организацията да стане това нещо. Ние сме свръхбогата държава, буквално. Да. От всяко едно отношение. Прав си, абсолютно. Имаме история, огромна история, исторически нали, един от центровете на света е Балканите и така нататък. Природно имаме много феномени, културно също, нали, исторически хората ни, нали, имаме много талантливи хора, които, нали, това е също много дълъг разговор, които оставят следа по света у нас, като учени, като творци, художници, писатели. Но бях гледал едно видео, примерно за Словакия. Българско училище в Словакия, което 90% от учениците са от местните, нали, от местното словаци. И те казаха така, нали, България е много интересна, защото ние нямаме революционери, нямаме такива художници, нямаме такива личности, което на мен ми включи в главата, че гледай какво нещо е. Другите не оценяват и ни казват, че ние нали, имаме личности, които са нали, оставени в някаква среда. Някаква друга държава да ми каже, има ли такива хора като възрожденската епоха, било то революционери, писатели и така нататък, които са оставили нали, уникална среда, като мислене, не само като нали, революция и така нататък. Да. Като някакъв културен, който ще оттеква във вечността. Така е, абсолютно. Така че имаме огромен потенциал, това, което мога да кажа. Има много места по света, няма как да сме конкурентни навсякъде с всичко, но и ние стоим стабилно и може още по-добре да стоим. Супер. Едно от нещата, които ти каза е, че така те е впечатлила нали, средата от хора. Също така. Може ли да споделите каква е така вашата връзка с другите акционери, според вас средата от хората, които са около самия проект,
какви хора са и като цяло вашите впечатления, нали, като хора, които сте част от проекта? Значи аз мога да кажа, че всичките там сме хора с подобни виждания за света и за всичко, което е около нас. И всички там, повечето хора сме пришълци от някъде, примерно, и се намираме там по интереси. Какви са ни общите интереси? Аз това, което съм гледал и от други колеги, които съм коментирал, които са били тук в вашето предаване, всичките коментират за опазване на една околна среда, чистота около нас, рециклиране, каквото може да се рециклира, след това да се ползва пак отново, да има една добра среда за възпитание на деца, да има среда за развитие, възможности, еднакви стартове за предприемачество. Общо взето това е нали, което привлича самите хора, ние като акционерно дружество сме си и семейство. Нали. Да. Ставаме след това приятели, освен съдружници. И това, което наблюдавам аз и което слушам от всички колеги, е именно това, което не сплотява и интереса за общ напредък. Не само нали, на мястото, където е самия исторически парк, а след това и това да се предаде като пример и извън община Ветрино, пък защо и не и други съседни страни да обменяме опит, примерно Македония, Сърбия, там също имат пак друг опит в сферата на туризма и да се направят едни центрове, където да се споделят и да си привличаме и да се развиваме. Супер. Теб, Стоян, какво мислиш за средата от хората, за другите акционери? Това е толкова дълга тема, че нали, трябва да помисля как да го формулирам нали, по-пряко. Ами средата е уникална, кое ми прави изключително, как да кажа, то не е просто думата добро впечатление, ами радвам се, че нали, има такива хора, е, че тук се мисли много за общото. Не е просто някакви си хора, искат да инвестират някъде или правят нещо само за да печелят някакви пари. Те искат всичко наоколо да е добре. И точно такова мислене ни трябва в България и на национално ниво. Така че аз си мисля, че хипотетично погледнато, нали, така, даже като някаква мечта, ако вие управлявате България и ще искате да направите България като село Неофитрилски. И ще я направите, защото вие знаете как да го правите. Нещо реално сте направите, имате реален опит как се прави такова нещо. Така че нали, това е моето пожелание към вас е да е Боже в един момент да направите България също, което е с Неофитрилски, както и заедно с други хора като вас, като мен, нали, който аз съм се вдъхновявал от вас, за пореден път го казвам, за много неща и за мащаба съм се вдъхновявал от вас. И това за мен е правилният път. Хора като Ивелин и неговата общност да се хващат по места и да правят такива уникални неща и да оправят регионите по места, защото държавата няма как да огрее навсякъде. Дали иска или не иска, дали може или не може, не го обсъждам, но хубаво е вече да минем от инфантилно мислене, чакане някой да не оправя, ние сами да се оправяме. Ето, имаме примера тук от исторически парк. Събрали сме се една група хора, акционери и други подобни, инвестирали сме се и се появява нещо ново, уникално, което иначе не би го имало. Тоест, ето, показваме как заедно, без участие на държава, без участие на някой да нас спасява от някъде си, ние се спасяваме сами и дори не просто се спасяваме, правим някакви уникални неща. И това е за мен нали, показано как трябва да го правим нещата в България и така ще стане най-бързо и така и ние ще натрупаме уменията, нали, които да ни изведат, както казах, да станем една свръхуредена, свръхбогата държава и свръхразвита държава. Няма как да стане това нещо, ако някой те оправя и ти седиш и нищо не научаваш от цялата работа. Да. Какви са личните предизвикателства, които всеки един от вас като съдружник в проекта е преминал, откакто е съдружник в самия проект? Може да е свързано с нали, негативните статии, мнения на хора около вас, може да е свързано с всичко, което по някакъв начин е било като препятствие до момента. За мен най-голямото и лично препятствие мога да кажа, че този вирус, който беше точно когато отворихме историческия парк, след него нали, затвориха всичко. COVID. Да. COVID ли, не знам. Не съм медицинско лице и не мога да кажа, да определя, но факт, че имаше нещо и имаше тотален блокаж в целия свет, в бранша, в който и ние сме акционери. И това вече мене, нали, тогава малко ме е така първото предизвикателство, което
беше лично за мен и за целия екип, естествено. Но след като го минахме всички заедно, това за мен е най-сериозното предизвикателство до сега и ми дава доверие и вдъхновение, че и занапред ще се справим с каквото и да дойде. Да. Това е Супер. Ами то да, COVID беше предизвикателство, но май най-голямото предизвикателство ще се окаже недоброжелателите на проекта и всички тия медийни кампании, защото те са безкрайни, не спират, не знам. Няма ли друго нещо по-интересно или друг проблем? Те се засилиха най-много това тази е най-големият година, проблем, не мога да го разбера. Политическите неща и това, че Ивелин влезе в политиката и много хора тук се оказа, че явно проекта, включително и политическата дейност, нали, показа и разрови кошера и показа всъщност колко гнила е системата, което е добре да видим нашите слабости на държавата, на хората в държавата. Нали. Това показа проекта, което е, нали, много добро нещо, защото иначе ние не си представихме мащаба на нещата. Аз не съм очаквал, нали, предпочитам да гледам нещата от положителната му страна и никога не съм се представил, че някой там елит ли е, журналист ли ще и така нататък, хора ще тръгнат да правят такива неща и да продължават постоянно се занимават с това. Нали. Но явно има интереси. Ние просто трябва да се преборим с тия интереси и да си прокараме нашия интерес, който вярвам, че съвпада с този на обикновените хора, които и съзидателната част от обществото. Защото виждаме, нали, какво се опитват да правят. Извинявай, че те прекъсвам. Да. Това е една част от целта на, нали, тази цялата кампания, според мен лично. Точно да се отнеме вярата на хората в подобен тип система и, нали, самия проект, че може да съдейства, нали, на обикновените хора. Да. Нали, хората, които са за самия проект Ивелин, че могат по някакъв начин нещо да променят. И те заради това атакуват, нали, главно това като проект. Това е лакмус. Това трябва да го приемем като лакмус, че сме направили път. Да. Ако, нали, никой не вади нощ на умряло куче, значи Ивелин прави нещо съществено. Щом толкова много се изсипва, нали, злочи и така нататък, значи наистина е на правия път. Ако не правише, нали, не се изсипваше толкова, значи на никой не му пука. Що му пука? Значи е правилно. То нещо, което се прави. Дали от къмто съзидателната или несъзидателната страна, нали, някой може да каже, ние го атакуваме, защото той е лош, примерно, или нещо си друго. Но, нали, тук доказахме, мисля, че, нали, във всички тия предавания, участия, каквото правите вие, нали, доказвате, че какво лошо сте направили. Да искате да България да е уредена, да няма сметища, да няма корупция, правилата да са еднакви за всички и да го правите нали, в селото, където е исторически парк, да няма престъпност. Това лошо ли е в крайна сметка? Аз това не мога да разбера. Хората, ама то става смешно вече, не смисъл, не мога да се хвана за нещо и почва да измисля такива глупости и неверни кипери, че аз не знам. Нали, вързват са хората, които, пак казах, тук сме последните 30 години, много лъжи са се изприказвали, много, нали, хора са идвали с добри намерения, после са се продавали, деца вика. И ето, ние, най-голямото доказателство, че, нали, Ивелин е истински, той не се продаде. Можеше да продаде гласа си там по партийна линия на задкулисието или тези, които, нали, го натискат и да си живорка добре там с милионите, които биха му дали и да няма спънки към проекта, но той избра битката. Това значи Ивелин е истински джедай. Аз съм, понеже се възприемам като джедай с такива ценности и за мен това е изключително важно, че има такъв човек, първия може би в България за 30 години, който отиде на директна конфронтация с системата, мафията или там, както искате да ги, с тъмната страна, да го кажем така. Да. Така че от тук нататък нямаме друг избор, освен да ги победим. Супер, добре. Какво бихте казали на хората, които все още не са посетили самия проект или се чудят дали да го посетят, или хората, които са така неутрални и не знаят дали едната страна е правилна или другата страна е правилна. Нали, хората, които са негативно настроени, то е ясно, там вече са възприели някаква позиция, но за тези хора, които още не са посетили или които се чудят, какво бихте ги посъветвали вие като съдружници в проекта относно това, че се излъчва постоянно такава жлъч, която цели да ви защити вас? Аз ще дам отговор на въпроса чрез лично конкретно преживяване. Така, една приятелка, т.е. не приятелка, позната, беше чула за исторически парк именно покрай тези неща
А тя живее в чужбина и ми казва, примерно, идвам лятото във Варна и искам да посетим исторически парк. И аз казвам, добре, супер, заповядайте, ще я посрещнем, гостоприемни сме и ви препоръчвам да останете поне една вечер да видите колкото се може повече неща, за да имат по-добро впечатление, естествено. И ние вика 10 дни ще сме си във Варна, ще дойдем в 10 часа сутринта, вечерта ще се приберем. Викам, добре, мога да предложа, нали, заповядайте, предлагам неща, вече вие си преценявате. Дойдоха в петък в 10 часа сутринта, отиде наш колега, взе ги, докара ги и познай кога си тръгнах. Тръгнаха си в неделя на обяд. Значи им е харесало, останаха. Тя беше с майка и дъщеря. Супер доволни, възхитени, поздравяваха всеки един там, все едно се познаваме от 100 години. Много им хареса обстановката, нови приятели, нови запознанства. Бехме там покрай юртовия лагер и това е, хората смело да идват и съм сигурен, че ще ви хареса и ще искат пак да дойдат или поне да останат една вечер на правото идване. Да. Добре. Ами аз съм казал на много хора да посетят исторически парк, защото е уникално място, уникални хора, дейностите, които правите и за деца включително, които могат да ги научат на нещо смислено, нали ги препоръчвам. Но сега дали те ще го посетят, кога ще го посетят, не знам. На някои хора, примерно в София, които живеят, е малко далечко, така че не могат, нали, по всяко време когато искат да отидат. Да, евентуално да, инфраструктурата. Трябва да се работи по тази, да. В смисъл, това не е шега работа. Не е шега работа, наистина инфраструктурата е нужна, качествена, защото откакто съм се върнал и съм почнал да карам из държавата, има места, които наистина са в трагично състояние. Да. Тук там има също, нали, трябва да похвалим, че тук там е, нали, пътища, където са изградени, изглеждат добре, но има още много какво да се желае. Но още нали, ще стане интересно на исторически парк, когато се подовършат разни там епохи, конната база с представленията. Тогава наистина ще бъде да има и къде да отселят там в самото село, в това кварталчето с къщите. Ще бъде наистина уникално място за посещение. И, нали, бих им го препоръчал. Ако не сега, поне, нали, след някоя друга година, със сигурност да го посетят. Да. Добре, само да видим дали има последни някакви въпроси. И много важно за посещението. Фестивалите. Има много добри фестивали. Аз съм вече редовен на фестивал Ново начало. Да, задължително и тази година мисля със сигурност да идвам. Така че фестивалите, много интересни хора могат да се запознаете там, наистина много интересни, смислени хора. Това е просто уникална среда. Нали, трудно ми е да го опиша, просто хората трябва да се престрашат, да спрат да слушат, нали, негативните неща в медиите и просто да отидат на място, особено когато има някакво събитие. Аз това бих им препоръчал. Да комбинират посещението на исторически парк с събития, което се организира там. Тогава наистина ще почувстват този дух, който, нали, тук се опитваме да им разкажем за него и да им предадем. Добре. Ами, мисля, че няма въпроси, по-скоро има някакви твърдения на хората. Така че, те са положителни твърденията. Това е добре, да. Просто, нали, няма въпроси. Има размисли на хората, като... И да е пирамида, какво от това? Пирамидата е най-устойчивата геометрична фигура и конструкция. Не, тук какво да кажем? Виж, тук има интересно, нали, от Библията знаем, че е един от малкото, в смисъл, някой от най-ревностните християни, апостол Павел, свети Киприян, преди това са били, нали, на тъмната страна. Така че вярвам, че когато, нали, тези хора, недоброжелатели, поне една немалка част от тях, няма как да искаме всичките, но в един момент те ще станат най-големите фенове на исторически парк. Аз съм сигурен. Да. Просто наблюдай. Ами, добре, нека да завършим с това. Благодаря ви много за гостуването. Благодаря ми на вас, зрителите. Ще се видим след няколко седмици пак в поредното предаване. Лека вечер, пожелавам. Лека вечер от мен.